стари песни с дъх на младо вино. Най-новата продукция на Радио Благоевград. Обичаните и преминали през времето народни песни в нов аранжимент и изпяти от млади таланти. Открития на Радио Благоевград. Стари песни с дъх на младо вино. Ще бъдат представени в пъстър концерт на 5 декември понеделник от 18 часа в голямото концертно студио на Радио Благоевград. Заповядайте, входът е свободен. Може да ни гледате и пряко по телевизия Родина. Радио Благоевград дава нов живот на старите песни. Стари песни с дъх на младо вино.